Здравейте! Искам да ви поканя на новата премиера на Софийската опера и балет Електра. За първи път в България. Аз съм в ролята на Хризотемис. Голяма радост е за мен винаги да пее Щраус. Не ми е за първи път, но това е една изключително трудна и тежка опера. Хризотемис, моята героиня, е най-светлия лъч в тая трагедия. Каня ви да видите едно наистина изключително произведение, изключителна постановка на маестро Карталов, изключителен прочит и да се преживеете трагедията, която обаче пречиства. Заповядайте 26 и 29 ноември, двете премиери с прекрасни певци, колеги, да се преживеем Рихард Щраус за първи път заедно в България. Thank you.